Все пак да коментираме Южен поток и предупреждението на Европейската комисия, че договорите трябва да бъдат предоговорени. Аз повече нямам какво да кажа по тази тема. Министъра на икономиката и енергетиката се занимава пряко с този въпрос. Каквото се налага, ще бъде направено. Аз разбрах, че той ще има следващата седмица среща с господин Йотингер, за да уточнят детайлите. Така че каквото е необходимо, България ще направи. Ние няма да си позволим да нарушим европейското право. А какъв сигнал ще е от страна на Европа? Като предупредителен знак или нещо по-сериозно? Не, нищо сериозно, никакъв предупредителен знак. Това е задача на Европейската комисия да следи спазването на европейското законодателство, така че оттам няма нищо специално. При това не само България, всяка една от страните, които участват в този проект, информира на тази тема, по този въпрос. Не става въпрос за някаква българска самоинициатива или нещо, което България е направила само в противоречие на европейското право, но пак казвам детайлите при министър Стойнев.